Шакил О'Нил във филма Казан. Участват още Франсис Капра, Али Уокър, Джеймс Ейксън, Джон Костело и други. Музика Кристофър Тинг. Оператор Чарлз Мински. Сценаристи Кристиан Форд и Роджер Софър. Режисьор Пол Глейзър. Дошъл Макс. Мислеше, че ще ни избягаш. Пуснете ме! Искате парите ми за обяд? Математическа задача. Ако вземем всички мангизи на глупака, ще ни стигнат ли? Ако искате да пипнете много мангизи, идете в магазина на Пета и Бродвей. Ролекси, златни веришки, трети щанд, шкафче 882 на горния етаж. Ще имате нужда само от това. Ще ти се обадим. Загубеняк. Хайде, да вървим. Хич го няма тоя. Пак ли те отвлякоха извънземни, Максуел? Искаха оптичните ми нерви, но не успяха да вземат нищо. Ключът за хранилището, Максуел. Ключът ли? Да, за хранилището. Оставих го на вратата, госпожо Дюк. И не ни остави време да чуем твоето есе, нали? Но аз искам да го чуя тук, след часовете.
Мамо! Не ми казвай, че са те отвлекли цигани и са те продали в цирка. Какво да правя? Госпожа Дюк е един много гневен мъж в тяло на жена. Ясно, пак проблем с домашното и хоп, оставане след училище. Единствената добра новина е, че не си бил тук. Когато са ни обрали? Какъв е той маняк, дето краде моторна прахосмукачка? Днес трябваше да ми помогнеш с почистването. Заради някакъв си Травис. Това пък какво значи? Нали казваш, че мъжете са като автобусите, винаги идва следващ? Не съм казвала. Само днес нямам двойна смяна и исках апартаментът да бъде подреден за Травис. Той да не би да живее тук. Махни си краката. Какво е това? Я да видя. Личици ли имаш? Не, чакай. Виж, някакво малко същество. Стига да е, не се впрягай толкова. Макс, опитай се да изглеждаш като това момче. Мразя тази снимка. Макс, трябва да си поговорим. Здравейте. Здравей, тук сме. Изглеждаш добре, Макс. Ти също не си лош. Макс, да си чувал за Бъстър Китън? Отнемите филми, вече е мъртвец. Да, но е много смешен мъртвец. Каза ли му? Какво да ми каже? Ехо! Макс, Травис и аз искаме да се сгодим. Мислих, че идва само за вечеря. Изчакахме да получим документите. Документи? За развода. Баща ти още не беше подписал някои неща. Баща ми? Нали уж не знаеш и къде е? Не знаеш. Слушай, Макс. Важното сега е ти и мама да започнете нов живот. Затова искаме да се сгодим. Ами аз? Защо не ме попитахте? Макс. Какво ще стане с мен? Макс. Е, сега вече знае. Ей, ела да си поговорим. Хайде, ела тук. Ела тук, малък измамнико. Никакви златни часовници нямаше. Ще се базикаш с малкия ми брат, а? Не са успели да вкарат ключа ли? Нямаше шкафчета. Указанията ти не бяха верни. Има само едно място, на което ключето ще пасне. И то е хранилището на госпожа Дюк. Какво правите тук, хлопета? Да го пипнем, хайде! О, не! Oh!
Има едно такова. Мислиш се за хитър, а? Да кажем, че нищо не е станало. Се осмели да ме събуди. Не се чудете вие, но желанията три не ще изпълня. Внимавай! Гнева ми не събуждай ти, момче, че лошо ти се пише, знай. Кажете, кой е този нещастник, съня ми, що се осмелява да смути? Да изчезваме от тук. Да се махаме! Ако искаш да си най-велик, това е вече стъркан трик. Ако искаш в този свят да бъдеш знатен и богат и много алчен, да си запомни, ще ти изпълня аз желанията три. Не ми обръщай гръб, човече. От древността аз идвам, знай. Роден от приказки без край. Аз съм заразителен, умопомрачителен, спонтанен. Не можеш да ме удържиш. Аз съм Казам. Много се радвам за теб. Къде си тръгнал ти така? Желанията казвай бързо, да ги изпълнявам и да бягам. Извинявай, господин психо от мазето, но не можеш да ми нареждаш. Не разбираш ли кой съм аз? Аз съм твой вълшебен дух. Тогава искам да съм голям като теб, но не толкова глупав. Това не е желание, а обида. Освен това, аз изпълнявам само материални желания. Разбираш ли? Материални неща. Сигурно все още искаш нещо, хлапе. Ако искаш да баламосваш някого, не си улучил човека. Слушай, само защото този свят ме кара да се чувствам напрегнат, ще направя нещо необичайно за мен. Ще те помоля. Моля те. Кажи си желанията, моля те. Добре. Щаме те. Искам кола. Черен Ягуар, модел XKE. Браво! Браво. Ягуар черен. XKE. Ягуар черен. Внимавай сега. Аз съм Казам. Черен Ягуар, нали? Да. Добре. Казам! Добре, ти си работи тук, аз си тръгвам. Оле-ле. Ей, Казу! Казу! Кажи лека нощ. Хайде, хъпни нещо. Не. Моля те, много е вкусно. Не, трябва да пазя диета. Много е лесно. Моля те. Опитай. Съвсем маничко. Травис, не искам. Само малко. Макс, миличък, ти ли си? Макс? Какво ти е на лицето? Нищо ми няма, добре съм. Кой го направи? Макс, какво? Оставете ме, намира. Макс. Аз ще се оправя. Не, аз трябва. Моля те. Макс? Може ли и да вляза? Страхотно е. Значи, го завърши. Да не правиш неутронна бомба. Би било малко опасно. Не го пипай. Добре ли си? Ще ми кажеш ли какво стана? Не ме харесваш много, нали? Слушай, Макс. Нямам намерение да заемам мястото на баща ти.
Но обичам майката и искам да се оженя за нея. Искам да бъдем приятели. Ако имаш нужда да поговориш с някого, аз съм винаги на среща. Мамо? Отиваме. Ще се върнем в три. Официално съобщение за развод. Николас Матео. Един такъв. Как го? Ти да не се търсиш компания? Ей! Задръж камилата! Изпълнявам желание от 5000 години насам. Не е нещо кой знае какво. Очевидно. Защо не почнем с нещо дребно? После да минем към по-голямо и да приключим. А? Имам чувството, че май няма да се разкараш. Тук ли живееш? Да, и съм го построил сам. Ей, хлопе, затворено е. Какво ти става? Не можеш ли да четеш? Хайде, чупката. Искаш ли да го превърна в куче, котка или нещо друго? Изпълненията ти са толкова зрелищни, че не бих понесъл още едно. Първото ти желание ли? Може да се случи на всеки дух. Малко съм изгубил тренинг. Сигурен съм, че много им липсваш в онази сграда с подплатените стени. Извинете, господине. Искам да говоря с господин Матео. Кой? Майка ти, кой? Казах да заредите бара преди пробата на звука. Хайде! Живнете малко. Размърдайте се, да. Кой ме дърси? Пол Ши на трета линия. Господин Ши, приятно. Ник Матео. Трябва да ми помогнете. Ще запазим най-хубавото място тази вечер специално за вас.
Ще ви обслужим великолепно. До довечера. Синди, ако исках пресолена пуйка, щях да се прегазя сам. Някой има ли друг? Аз имам. Кой си ти? Аз съм Макс. Тео, да си викал куриер? Никога не съм викал. Виж на долния етаж, хлопе. Ей, страшно ми харесваш. От кофите ли ги изрови тия дрехи? От програмата ли си или просто си дошъл да ни стряскаш? Нека бълхите на хиляда камили обитават срамните ти косми. Благодаря. Ей, юнако, кой е той загубеняк? Това е баща ми. Здрасти, здрасти! Наистина ли ти е баща? Държа се, сякаш не те познава. Не ме е виждал много отдавна. От 2-годишна възраст. И къде е бил? Отсъстваше. Доста време е отсъствал. Е, не е 2-3 хиляди години, но си е доста. Да, но вече се върна. Сега нещата ще се променят. Супер! Що не му каза кой си? Теб какво те засяга? Не ме засяга. Остави ме на мира. Това желание ли е? Само за това ли мислиш? Слушай, малък пръдлю. Ти ме призова в този побъркан свят. Не съм призовавал никого. Удари касетофона. Пожелай си замък, лъскава колесница. Няма значение. Трябва да спазвам правилата. Само ти можеш да виждаш вълшебствата. И не мога да се върна в касетофона, докато не изпълня трите желания. Тъй, че управяй се. Оправи се с това! Сега е мой ред. Какво да правя, хлапе? Хайде, сега си на мой терен. Ще съжаляваш за това. Върни се! Ей, Макс! О, не! Помниш ли ме? Кажи си трите желания! Искам да се разкараш! И да ме оставиш на мира! Ще ми глъташ прака! Мечтай си, нещастнико! Няма да загубя това състезание! Ето ме пак. Кой ми си бе, хлапе? Ще ти потрябва. Хистерия не се диви. За чудото благодари.